Това е нивото. Това е шибаното ниво. Това е шибаното ниво от вчера. Фак, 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 шит, шит, фак, фак, шит. И самата музика на нивото е някаква такава супер садваща. Де ти казва, че си пълен буклук, как се забиваш горния шип. Шит. Бе, шит, сериозно. Yes! Yes! И сега ето това! Фак. Фак. Даже таваната убива. Шит. What the fuck? Фак. Оп! Фак! То това е лесно. Това е най-лесното ниво, бе. Това е като разходка, разходка до баничарницата, бе. Фак. Get on my level, game! Ти сериозен ли си? Знаеш къде ще умря? Аз залагам, че ще умра. Нека залаганията започнат сега. Къде ще умра? От горния шип, от долния шип или от асансъра? От горния шип, а? Добре. Хайя! Директно в челото. Трябва да стана едно с Дигай. Трябва гледам така. Добре, да сега помага. Фак! Трябваше да не спра да се усмихвам. Фак. Йес! О! Е, това е изи. Изи гейм! Изи гейм! Изи гейм! Това е изи! Май, май, ти ми смаката игра! Фак! Аз трябва да стана едно с шиповете. Yes, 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 yes. Oh my god, не! Не, защо? Защо бързам? Опа, опа. Fuck. Oh, shit. Шибаняк, буклук, защо? Добре, без спринт, нещата май се получават по-добре. Сега е моментът, в който аз умирам. Умирай! Умирай! Вече имаш право да умираш! Умри! Умри хиляди пъти! Фак. Фак, фак. Шит. Шит. О, фак. Йес. Фак, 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 фак. Шит. Шит. Фак. Много бавно разходка в парк. Кефма как тя го написа банички и бота го изяри. Бота не иска да му барате баничките между другото, ако случайно не знаете. Ти вот ли си, бе? Ти вот ли си, какво направих аз, бе? Йес! Йес! Аплодисменти! Джи-джи! Джи-джи, нека да ме залея, джи-джи! Сърцето ми спря! На последния шибан скок сърцето ми спря! Възможах дори! Отне само 100 часа!
Аз вече няма смисъл да играя тази игра. Няма смисъл да играя Супер Мит Бой. За кое ме? Аз съм е въртнал. Майнта му на това. Що минах това шибано ниво? Сериозно ли играта си мисля, че може да им покаже нещо друго, което да е по-голям проблем от това?